съм директор на професионална гимназия по екология и биотехнологии, професор доктор Асен Златаров в София. Изключително ми е приятно за седма година да бъдем гости на средна стручна школа, да се видим с колегите, с господин Драгослав Манчич, с колегите по химия, по математика, всички учители и още по-радостни са учениците на това сътрудничество, което прерасна в течение на годините в истинско приятелство. Кажете, трае 7 година. Колико е важно да се ученици виѓају у различитим земљама, колико е то важно за нихову наставу, за нихово далје усавршавање? Важно е както за нас, така и за учениците, защото въпреки, че учат в средни училища, образователните системи са различни, макар и не толкова. Въпреки, че имаме различни методи, въпреки, че имаме различен материал, има и много общи неща, защото науките, които ни сближават, те са фундаментални. Това е химията, това е математиката, това е екологията, науките за околната среда, които са важни за абсолютно всички. Както за колегите в Сърбия и учениците, така и за нас в София и България.